сравнително добро представяне. Изключиме турнира в България, в София, защото във Варна се представихме добре. Последният турнир в Иран изпуснахме да победим Германия, които бяха със същия състав горе-долу като нас. Сме момчета по-млади, резервни състезатели, които не са играли много. Също отбора на Иран играхме ние с повече млади момчета, те играха с абсолютно целия състав, който е един, за мен, е много класен отбор. И последния ден срещу Корея се представихме на средно ниво. Става просто, аз знам как ги виждат хората нещата, ама ние играем с 15-те най-силни отбора в света. Нали, Корея попада в тях, значи Корея не е за изхвърляне. Нали, имат една победа в цялата лига, която говори, че те са най-слаби отбор, но Корея не е отбор за изхвърляне. Нали, ние не сме звезди, каквито може би някой си мисли, че сме. Другото нещо, което аз ще ви кажа, е, че може да попитате 80% от състава как играят. Ще давам за пример Виктор Йосифов, който изигра супер мачо и той с него си говорихме, ние чакаме да дойде деня на мача, нещо, не само защото много не си играе, но деня на мача ни удете инжекция и тя обезболява. И ние можем да играем. Че ние играем с страшни проблеми. Тук половината момчета не могат да ходят. България, Китай, България, Япония. Единия полет го пътувахме аз и Виктор, сгънати като хармоники. И това... Ей, тези неща обикновено остават скрити. Знам, аз не се оплаквам от това нещо. Казвам, че турнира по този му формат е изключително тежък. Значи аз не съм играл до сега по-тежък турнир от този. Всеки си има проблеми, идваш от клуб, по тази година не можаха да почиват повечето от момчетата. Тежък турнир. За мен не е толкова лошо представянето. И на мене ми се иска да сме на Final Six, даже да сме първи в групата от 15 отбора, ние да сме първи много повече, отколкото на всички ви се иска. Обаче не е реално. За момента не е реално. Ти лично обаче не мога да бъдеш недоволен, защото две години след като се върна в национален отбор, се превърна в основен играч и то заслужило, нали не, подарено присъствие там. Аз съм благодарен. Не, това си говорихме пак с Виктор, сме си приятелчета, че на мен това са ми първите 10 мача за 10 години. Аз съм горе до 10 години. Тук за първи път 10 мача започвам титуляр. Сега не ми се беше случило. Играл съм доста, но винаги съм влизал отвън. Сега смятам, че всички си представиха добре. Аз себе си не искам да оценявам. Каквото са ми дали да съм се възползвал максимално от него. А има моменти, в които не бях добре. Аз знам кои са те. Ще работим за световното да се представим по-добре. Защото аз смятам, че въпреки всичко останало, световното е по такъв формат, че ако победиш един или два силни отбора, както ние направихме с Бразилия и да го направиш на световното, ти ги преодоляваш и продължаваш напред. Тогава не трябва да срещнеш всичките останали 14 силни отбора. Така че България има шансове да се бори за медал на това световно първенство и ние това ще направим. Ние ще се борим за медал. Ако не стигнем до медал, означава, че други отбори са не надиграли. Ти ще се върнеш ли в Япония, след като започне световната лига от Япония, след 3-4 месеца да облечеш клубен екип там? Ще се радвам, ако това се случи. За момента е една много хубава теория, с която аз не мога да коментирам по никакъв начин, защото не е черно на бяло нещо да съм разписал. Чух, че има слухове, ама с мен никой не се е свързан. Иначе с удоволствие бих се върнал. Там в формата на волейбол е интересен и парите, които се дават, са страшно много. Ще се радвам да се върна там. Би било интересно преживяване. Знам, че от Матей знам, че там е интересен волейбол. Как е, брати? Всъщност, защото трябваше да рискува, за да усложни ситуацията. Не, той не е усложнил ситуацията. Той се оказа, че може би на първата снимка не е видяна стрес фрактура на талуса. Което аз имам две стрес фрактури на също, не на същата коса, но на същата глезена. И знам, че той ще опита да без операция. Аз съм опитал два пъти без операция, нито един път не беше сполучливо. Дано третия неговия е сполучлив, но като цяло това е доста неприятна диагноза. Колко време трябва обикновено за възстановяване на такова нещо? Ако опиташ да се възстановиш без операция и след това те оперират за 6 месеца. И да ти изважда от всичко. Ако се възстановиш без операция са 45 дни до началото на натоварването, което също не е безкрайно добре, но е много по-добре от 6 месеца. Ако се оперираш веднага са 45-60 дни, докато започнеш да се натоварваш нормално, да започнеш леко да се натоварваш и на 8-та седмица можеш да започнеш да се натоварваш, не на 8-та, на 12-та седмица можеш да започнеш да се натоварваш максимално.
де факто неговото участие на световно първенство е много под въпрос. Всичко това заради контузията Фаран Армеец или тя само е довършила нещата? Не, то не е ясно дали той не е имал стрес фрактурата преди това. Защото стрес фрактура не се образува. Значи ти или получаваш фрактура при удар, или имаш стрес фрактура на база на захабяване на коста. Де факто при него не е ясно. Не е фрактура. Докторите казват, че прилича на стрес фрактура. Де факто той го е имал това нещо. Странно, че не го е болявал. Е, странно, че толкова време, може би съм оправен и други снимки не се е видял. Не, не съм, мисля, че на този глезен не съм оправен, но в принцип странно е, да. Ами аз тук с две диагнози за две години имах страшни проблеми и то хора, които това правят, не можаха да ги намерят. По-остава, ако не ги гледаш и не го знаеш. Така че, ако и той не отиде на световно първенство, това ще означава, че от отбора на България ще отпадне още един човек, който, нали, не че ми е брат, ама той участвал в страшно много турнири, помагал е. Имаме Жоро Сеганов, имаме Добрин, но като цяло той е по-опитен от тях и можеше да помага много.